И преглеждам въпросите, за кои за много интересни неща има. Ей, така ги слагам тук под ръката ми, защото не вярвам на някои хора. Кой е това там, бе? Ти нали знаеш в училище госпожа, като криеше контролната, че ние рано или късно успяхме да ги видим, така че не подценявай. Ти не ме подценявай мен. Никога не съм го правил тогава. Никога. Дано, дано, дано. Дано, дано, дано. До всяко добро същество. Значи не се... Стане поне още едно. Не ме апат на само нерико. Ние с Юли миналата седмица... Кажи, Юли. Пяхме това парче. Постоянно си бяхме. То много хубаво парче, но защо? Ами, някаква телепатия. Не знаеш, като ти влезе нещо, примерно лятна, жълта, роти, да рече. Аз, а пък сега вече имам конкретен случай да го кажа, защото нашата репортерка Инна Чочева се срещна с Деси Тенекеджиева на представянето на книгата на Богдана Карадочева и Стефан Димитров. Тя разказва по какъв начин и кога се запознава с Стефан Димитров. И всъщност това, което е интересно, че тя участвала тогава в филм, Забранено за възрастни, се казва филма. Да, но пък тя си има и свое заглавие за нейен филм. Ако живота ти бъде един филм, как ще се казва? Да, знае как би звучало заглавието на нейният филм. Нека да разберем от видеото как ще се казва той. Пращам те на събитие на Богдана Карадочева и Стефан Димитров. Всъщност, вие се познавате от много години. Да, така се оказва, че може би Стефан Димитров е човек от музикалния шоу-бизнес, който аз познавам наистина от толкова много години. Аз бях на 14 удоволствието да бъда избрана след кастинг да бъда едно от децата във филма на Пламен Масларов, Забранено за възрастни. Това е един супер як филм, в който Стефан Димитров написа музиката. Едно от парчетата беше и замирисва на море. Това парче, което всички пеехме във филма, след това братята Аргирови направиха ремейк или как да кажем, кавър. И всъщност то стана така много популярно и голям хит. Но истината е, че то е написано специално за този филм, Забранено за възрастни. От този момент аз познавам Чичо Бате Стефчо. И покрай него, години след това, след като ме приеха в Витис, имах удоволствие да се запозная с невероятната наистина буба Богдана Карадочева, която е абсолютно легендарна. Без да сме изключително близки, аз ги чувствам такива, защото това са хора, които действително до всяко едно същество застане поне още едно. Те са въплъщение на добротата. Освен на таланта, на така класата, която носят, аристократизма, който имат. Аз съм изключително щастлива, че мога да ги нарека мои приятели. И какво ново около теб? Направих един интересен проект, който се казва Моите 10. Това са 10 любими мои поета и стихотворения техни, които аз изпълнявам и ще бъдат разпространени в YouTube. Това са съвременни поети Отея Денолюбова, Росен Карамфилов, Елин Рахнев, Георги Господинов, Диман Йорданов, изобщо страхотни 10 прекрасни поета. Държиш книгата на Богдана и Стефан, те са избрали заглавието Безнадежден случай. Айде, ако не за книга, любопитно ми е филм, ако трябва да посветиш на живота си, би ли избрала вече съществуващо заглавие или как би се казвал? Доста сложно име. Моят живот е толкова така объркан от и смесен от всякакви заглавия. Може би има и Умира и трудно, и Жени на ръба на нервна криза, и Безнадежден случай, така че трябва много да се замисля, но по някой път прилича и на сапунен сериал. Така че би трябвало в момента, в който правя някой ден на филм, той няма да бъде насочен толкова към мен, а към интересните истории, които са случили в живота ми. Аз не мисля, че съм толкова значима да се прави филм за мен, но действително живота ми е низ от изключително интересни, парадоксални, странни и според мен много рядко случващи се за един живот събития. Мислиш ли, че умеем да си признаваме, когато нещо не е окей, или пък обичаме да заблуждаваме, че всичко е наред? По принцип това е една
мода последните години, преди всичко от социалните мрежи, Instagram, Facebook, TikTok, тактик, вече не знам какво ще излезе ново, в което всичко е лустросано, всичко е обработено, всичко е замазано, всеки показва курортите, където ходи, тагва се от скъпи места, лъскави чанти, задължително питиета, марки. Това е, може би, действително за по-младото поколение и така съвсем младите хора, които може би ги е страх да разкрият себе си. Аз пък не смятам, че хората са длъжни да слушат и да се натоварват с проблемите. Така че може би пък това да показваш хубавите, добрите и позитивните неща не е нещо, което не е положително. Аз лично не съм се замислила какво ще бъде заглавието на моят филм, но съм много съгласна с това, което каза за социалните мрежи и за преекспонирането на нещата, до някаква степен фалшивото показване на материални блага и на отношения най-вече, защото сме свидетели на много двойки, които парадират с връзката си, а пък всъщност се случват съвсем други задкулисни неща. И по такъв начин сте така... Друго настроение се влага. Знаеш, сега се появява един нов феномен. Напоследък е много модерно пък да си споделяш проблемите и някои хора преекспонират. При нас си говорят с някой познат, който ми обяснява, че нещо му се случва. Не звучи като някаква голяма драма. Изведнъж в Инстаграм виждам, че той го разказва като Титаник. Някаква катастрофа се е случила. Да, чувства се чувства. А вместо такива неща да споделяш там и да се саморазголваш, по-добре да четеш поезии. Това го казвам, защото съм много впечатлена от проекта, който тя е направила. Тя въобще Деси има изключително много енергия. То се или организира фестивали, раздава награди, прави филми. Ето сега този сборник. На мен прави впечатление, че напоследък все повече хора четат поезия. Даже преди няколко години книга на нашия общ приятел, да, Ели Рахнев, аз страшно много харесвам. И една от неговите книги, той има, едната беше Канела, Зелда, една от двете беше една от най-продаваните книги за цялата година, което мен изключително много ме изненада. Имаме наистина чудесни поети, тя спомена няколко от най-добрите и това е много хубаво. Включително и тази актьорска инициатива. Поетите. Не, това също е великолепно, да. Което и предизвиква огромен интерес. Да. На Диди Алексиева. Да. Поздравяваме за това, защото наистина е прекрасна инициатива. Жоре, ти нещо да напишеш малко поезия. Тя каза, че как се казваше сборника? Моите 10 любими поезии. Ако издадеш сборник, моите 138, може би аз имам шанс да попадна в този сборник. Защото аз съм някакво стихотворение. Еми, можеш да ми дадеш някоя да прочиташ, защото обичам поезия. Гала много обича. Това ще напиша Моите жени. За това, което ти казваш, как си споделят драми, трагедии, да. И другото, което Деси казва, как споделят някакви прекрасни неща, къде са, колко всичко има идеално, колко всичко... Това на двата полюса неща, много, много странно в този интернет. И кое е на мода сега да споделяш повече трагедии и драми или повече да колко е лъскаво около теб да и колко всичко ти е прекрасно. Независимо как, важно е да Юли го каза, да се показваш. И да бъде убедително. Това винаги го е имало хора. Де така, просто в момента всички го споделят в Инстаграм. Откъде мислите, че излязла тая приказка? Кажи, ще ти олекне. И одиш да разправяш от седянка на седянка. Сега просто седянката... нали, сега е едно време е трябвало да се раздвижиш, както ще спомена след малко, защо е хубаво да се раздвижиш. А сега просто го пляскаш там с едно... Даже може скоро само да го издиктуваш. Ама, Дарко... Сподели моите драми в моят социален профил некъде си. Защо казвам да се раздвижиш? Прекратявам темата. Так го щях да ти опонирам. Нищо, прекратявам. Айде, опонирай ми. Не, стоп, Криси може да ми опонира. Не, искам да кажа, че има огромна разлика да седнем сега, да си отворим едно питие и ти да ми споделяш. И съвсем друго е да тръгнеш да... На кого споделяш? Да обясняваш на всеки... Така е, аз ако тръгна да... Дежа стана пияница, ако тръгна с всеки да седна на питие. Ти затова ли не пиеш, бе? Затова на всичките хора наведнъж. Добре.